Здравейте и с прогнозата за времето. Днес на страната ще е предимно слънчево с слаб до умерен северо-западен вятър. Ще е топло. Температурите, които ни очакват, са в интервала между 28 и 33 градуса. В района на София ще бъде около 29 градуса. Следобедните часове ще се развие купесто дъждовна облачност и на много места ще превали и прегърми. Налягането в днешния ден ще се задържи по-ниско от средното за месеца. В планинските райони ще бъде предимно слънчево, а по-късно облачността и там ще се увеличи и ще има валежи от дъжд. Вятърът ще е доумерен от северо-запад. Над по-голямата част от Европа времето ще е предимно слънчево, само в южните райони на Великобритания се очакват валежи от дъжд. Валежи ще има също така и в крайните източни части от континента. Над централноевропейските страни, Западна Европа, както и при нас на Балканите, времето ще се задържи предимно слънчево. В утрешния ден над страната ни облачността ще е променлива. Валежи от дъжд се очакват главно в южните и източни части от България. В петък предимно слънчево време, в събота денят ще започне със слънце, но облачността постепенно ще се увеличава и в следобедните часове е възможно за кратко да превали. Това е за сега от мен. Благодаря ви, че сте с нас.